огромната мина. Не знам какво добиват тука. Това, че е огромна. Аз карам едни машини, някъде правят ТЕЦ тук. Пред мен е пича, също е за... за същото място, той е идвал. Аз съвте идвам. Това е Гърция. Толемияда е зад нас. Остана и тук някъде нагоре. Къде го правят то отец, не знам. А, всъщност там напред... напред се виждат някакви комини. Като на тец, обаче... още 11 км ми дава. А! В момента най-голото на картата този път го няма. Много интересно. А, е там е, там е теца, да, това е. Превишавате ограничението на скоростта. Това е теца. Защото крайната точка точно там я дала. Аз понеже са ми дали координати къде трябва да отида. И е там по един стар път ми дава. Е, сега трябва да се включим. Елате, този път изобщо го няма в навигацията. Дава е ония, къде върви долу камиона. Ето път ми дава навигацията, където е долу. И баси. Добре, че я дойдох нощеска. Превишавате ограничението на скоростта. Аз някъде към 2.5 спрях след Солун. Един паркинг. Понеже то пич пред нас, той каза, вика, аз ще си остана да си спа вкъщи. Вика сутринта към 5 часа ще потегла. Аз викам я да мина границата нощеска, докато няма камиони много. И ушким само щех да мина границата, па слязах до Солун. Ядъс. Да, някакви бариери има. Що спира тук? Добре. Айландът.